Дълбоко в сърцето на амазонската джунгла, скрито под вековна зеленина, лежат руините на изгубени цивилизации. Първите европейци, които ги зърват, разказват за огромни градове, процъфтяващи общества и население, което може да достига до над 20 милиона души. Но когато учените се връщат, векове по-късно, всичко е изчезнало. Какво се е случило? Как са живели тези хора? И защо днес откриваме доказателства за невероятни астрономически познания, изкуствени структури, невидими за човешкото око? През 1542 година испанският конкистадор Франциско де Ореляна става първият европеец, който прекосява цялата Амазонка. Описанията му са шокиращи. Той разказва за огромни градове, простиращи се по бреговете на реката, с величествени сгради, мостове и добре организирано общество. Видял е хора, обработващи земята с напреднали земеделски техники и силна организирана армия. Но когато следващите европейски експедиции пристигат, десетилетия по-късно, всичко е изчезнало, няма и следа от тези градове, а местните племена живеят малки и разпръснати общности. Какво се е случило? Учените днес предполагат, че когато европейците стъпват в Амазония, те несъзнателно донасят болести, като едра шарка и морбили, които унищожават местното население. Без хората да поддържат селищата си, природата бързо ги поглъща. Но ако някога са живели над 20 милиона души тук, защо не намираме останки на техните градове? Отговорът може да се крие по начина, по който са строили. Без камък, а с дърво и глина, които времето лесно заличава. Но има и една следа, която е устояла на вековете, и тя се казва Тера Прета. Амазонската джунгла има бедна почва, която не задържа хранителни вещества. И все пак древните цивилизации са успели да отглеждат храна за милиони хора. Но как? Те са създали изкуствена почва, Тера Прета, богата на въглен, органични остатъци и керамични фрагменти. Тази почва остава плодородна дори и след стотици години и е едно от доказателствата, че Амазония не е била просто дива природа, а култивирана среда. Но има и още по-голяма мистерия. Когато започва обезлесяването на амазонската джунгла, учените забелязват нещо необичайно. Стотици огромни геометрични фигури, които досега са били скрити под гъста растителност. Те са изкопани в земята и се простират на десетки километри. Досега са открити над 450 геоглифа в западната част на Амазония, особено в района на щата Акре, Бразилия. Те включват перфектно оформени кръгове, квадрати, правоъгълници и сложни лабиринтни конструкции. Някои са толкова големи, че могат да се видят само от въздуха. Учените предполагат, че тези форми са били изкопани преди около 2000 години, като някои може да са дори и по-стари. Те не са просто случайни рисунки в земята. Всеки геоглиф е създаден чрез внимателно оформяне на дълбоки окопи и насипи, което изисква огромен брой работници и добра организация. Но защо са били направени? Ето и някои от възможните функции на геоглифите.
Някои учени смятат, че те са били използвани за събирания, ритуали или дори жертвоприношения. Доказателства за това обаче все още липсват. Ориентацията на някои геоглифи съвпада с слънцестоенето и равноденствията. Това подсказва, че те може да са служили за следене на небесните тела, подобно на Стоунхендж. Някои геоглифи приличат на очертанията на укрепени селища. Възможно е да са били част от градове, които са се разпадали с времето. Те може да са маркирали важни маршрути или да са се свързвали с различни селища и културни центрове. Докато геоглифите можеха да бъдат видени след изсичането на дърветата, голяма част от Амазония остава скрита за човешкото око. Тук идва технологията LiDAR – лазерна технология, която премахва растителността от картината и разкрива терена отдолу. През последните години LiDAR сканиранията показаха, че под джунглата има мрежа от пътища, канали и структури, които свързват различни райони. Това доказва, че амазонските цивилизации не са били просто малки селища, а големи организирани градове, свързани помежду си. Какво разкри LiDAR досега? Огромни пътни мрежи, свързващи различни селища, канали и напоителни системи, които показват напреднало земеделие, централни площади и възможни храмови комплекси, големи планирани населени места, които показват високо ниво на социална организация. Тези открития показват, че амазонската цивилизация е била по-напреднала, отколкото сме предполагали. Това не са били малки, разпръснати племена, а цели градове, организирани по начин, който напомня на други велики древни цивилизации. Откритията в амазонската джунгла променят всичко, което сме мислили за тази част в света. Дълго време сме вярвали, че тя е просто дива природа, но днес знаем, че някога тук е процъфтявала могъща цивилизация. Стотици геометрични фигури, сложни пътни мрежи и доказателства за милиони хора, живеели в хармония с природата, всичко това сочи към общество, което е разбирало земеделието, инженерството и дори астрономията по начин, който тепърва започваме да разбираме. Но големият въпрос остава: какво още се крие под джунглата? Всяка нова технология разкрива нови тайни. Може би сме само на крачка от откриването на изгубените градове на Амазония. А какво мислите вие? Възможно ли е да има още по-големи открития, които предстоят да видим? Споделете мнението си долу в коментарите и ако ви беше интересно, не забравяйте да харесате видеото, защото това много помага на канала ни. И ако искате още мистериозни и завладяващи истории, абонирайте се и натиснете камбанката, за да не пропуснете някое от другите ни видеа. Благодаря ви, че гледахте и до скоро!